Отново сме заедно в неделя, във вашия дом или пък и вие в нашия. И аз ви предлагам да започнем почивния ден с едно велико предизвикателство. Отворете хладилника, изведете две яйца или две мандарини, или две чупливи неща, защото днес в Healthy Family ще се жонглира. Причината са тези двама прекрасни артиста Галина Рийом Ройбек и Гео Калев. Да, изключително да, много ми е приятно да сте тук при нас. И Михаил Райчев, който е учител. Здравей! По какво няма да кажа? За сега няма да кажа. Но нека започнем с цирка. Какво е цирка за вас? И кога ви плени той? За мен е пауа. За Галина е сила. Нека да кажем, че Галина е българка. Тя е родена в Ямбол. Да. Била е в дом, нали така? Точно социален така. Дом, социална институция и е осиновена в Дания. Така че за това нейният български все още се завръща, но ние искаме много да помагаме с Гео. Точно така. Добре. Да. Кога и къде е ти срещна цирка? Where you meet the circus? Аз съм 4 години и в Дания моя родители... И аз тръгвам в една традиционен цирк и това е моя първия път с глес цирк. И аз бях тази кума с една... колело с една гума. Колело с една гума, да. Това е твоята дисциплина, Юли Сайклинг се казва. Да. Това е моя първия път с глес цирк. И аз май би 14 години, аз съм в... има тази... В училище всеки ученици в 14 години тръгвам с една, как се казва, praxis. Практика? Да, where you learn. Да. Mm-hmm. И аз, моя практика е в една традиционен цирк и аз съм с тур, с тази цирк, с глеерс и се работи с тази цирк, се разбирам как работи една традиционен цирк. и това е моя втория път. Малко, как се казва, точ с цирк. Докосна. Докосна. И после аз съм 18 години и аз тръгвам от Копенхаген, това е голямата град в Дания и там има една циркови академия да? С съвремен цирк и аз съм стартираме в 2010 година, да. И аз имам една, как се казва, education from there. Образование, цирково. Ма ти правиш голям жест към нас. Много се радвам. Всъщност ти си сравнително отскоро в България обратно. Аз съм слушала една история, когато ти, Гео, виждаш Галина и нещо, което тя прави е изключително... силно, когато се връща в България, отива в дома, от който е взета. Точно така. Разкажи я ти, нека тази емоция да бъде споделена от теб. Това е така една история, която променя много животи. Тя всъщност се връща тук преди 4 години с цел да отиде в Ямбол и да разгледа за последен път своят дом, оттам откъдето е тръгнала. Тя се озовава в този дом на 6 дни, когато е била и е живяла там почти 3 години. И всъщност, отивайки там, тя вижда, че тази институция вече не е такава, каквато е била. Няма ги всичките тези няколко стотин деца, които са живеели там. И този дом се опътва към своето затваряне, което означава, че този огромен проблем в 90-те години, който България го е имало, сега е доста преодолян. Няма вече хиляди деца, които са изоставени, а има много по-малко деца. И тези деца, които са изоставени, започват да живеят в една семейна среда, в едни защитени жилища, както се казва. И тя, отивайки там, всъщност заварва останките от този дом и организира едно представление в един празен басейн, което е така много символно. И всъщност тя вижда хора, които я познават до някаква степен, тя вижда тази атмосфера. Това е една игра с подсъзнанието, защото човек понякога
приема някои факти за много важни от живота си, но почти ги забравя, почти си ги спомня. И всъщност след това тя много се зарежда с това и според мен е постигнала много с това, че успяла да го направи. Защото е било въпрос на време, ако не се е била върнала в нашата страна, тя не е, нали, сега не може да се види това нещо, защото дома отдавна е затворен. Така че аз когато гледах това представление в празния басейн, И видях какво означава човек да тръгне от, така да кажа, от нищото, от нещо, което ние всъщност по някакъв начин много така отблъскваме и се опитваме да сме съпричастни към голяма част от случаите с нещастието на хората, защото това е една тежка съдба човек да бъде изоставен, но после когато човек се върне в това място, но вече образован, вече знаеки кой е и търсейки, продължавайки да търси кой е, според мен, на мен ми даде една много силна рефлексия, много силно така усещане за това колко е красиво да бъде наблюдавано това шоу, това представление и се удивлявах, беше много красиво според мен. А кои бяха неговите зрители на това представление? За кого беше предназначен? Who was there? Yes, the audience actually, around the swimming pool. Май би 10 деца и има една американска фамилия, точно теза адаптиран една деца. И аз за усиновяване на деца. Yeah, and аз бях тази ситуация and it was emotional for me. Много емоционално за мен за бях. Две, една мама и татко са има една нов дете и all this процедур и аз съм себе си там и само глез моят дом и в една страна аз не I don't recognize so many things. И от една страна всъщност тя е била там, но от друга страна много от нещата не ги е разбирала. Нали, какво се е случвало. Как възприемаш този обрат в живота си от детенце, което на 6 дни се озовава в институция, до шампион по юнисайклинг, една много атрактивна, красива дисциплина? Как се случи това? Как го възприемаш? С моите родители, май би. С твоите детски родители, т.е. шанса. А защо? Те са много съпорт. С тяхната подкрепа. Да. Аз имам една, как се казва, path in my life. Имаш под живота. Да. Първия година аз съм в Дания, съм много агресив и много темперамент с тази първия. Повечето деца взети от дом, знам, че в първите години наистина преживяват този тип съпротива, дори са агресивни. Те са били много търпетливи, твоите родители, за да... да преживеят това. На мен много ми се иска, защото Михаил им чувство, че има нещо го хвана, иска да бъде по-ден, нали така? Да, защото ние ще стигнем и вървим натам до инициативата Социален цирк, която дава възможност на деца от различни групи, която правят Гео и Галина. Именно защото съвременното изкуство реално идва за да направи живота по-съвършен, да бъде полезно. Но за да стигнем до тази философия, тъй като в момента вие учите, когато нещата са по-спрени и пандемията ни накара да бъдем, да избираме повече затворния начин на живот, можете да си направите цирк вкъщи и да се научите да... Жонглирате! Аз за това ви казах, мили мои зрители, да си вземете поне 2 яйца. Но ако ви е нов килима като моя, занете 2 мандарини. Или просто 2 топчета. Точно така. Мишо, какво ще направим ние сега? Я ми кажи всъщност, каква е твоята роля по време на този социален цирк и цирка в къщи? Ами аз съм един от тренировките, както заедно с Галина, моето тема с жонглиране. И почнах преди 3-4 години, ако се лъжа. Цялата идея, започнахме в един център за хора с зависимости, хазартни, наркотични, алкохолни. След това беше се показва във Фейсбук като спомен, че точно преди 3 години направихме представление в Софийския градски затвор. И оттам тръгна идеята. Работа с деца с увреждания, възрастни хора с увреждания и
на фона на тази чума, решихме да го направим на Zoom, от къщи, на удобно, на топичко. Тръгнали сте от хора с зависимости, тук ми стана любопитно. Помагат ли цирковото изкуство и конкретно жонглирането за начина, по който се чувстваш или по който мислиш? Защото когато жонглираш, ти си на 100% в това, което правиш. Нямаш как да мислиш за нещо друго, дали си пуснал SMS-а на зелената зона, какво имаш да готвиш, дали ще загори манджата, защото иначе ще си спуснеш топката. Тази 100% концентрация помага ли на хора, които имат някакъв вид проблеми или зависимости? Интересно въпрос. Това, което ние видяхме като ефект е, че ние отивахме на тяхна територия и видяхме ни млади хора и не знаех какво означаваше от нас. Тя надеяме какво става, ти да си жонглъра. И като им направихме една презентация, по който той се занимава с тях, с жонглиране, с да ги качиме на моносайкъл, на която се не отдума. И просто лицата им гренаха. Всъщност, ти говори за чистата радост. Възможно ли действително цирковото изкуство с неговата прецизност да помага на хората да преодоляват стрес, да преодоляват атаки някакви? Времето ни наистина вкарва на много писти, но цирковото изкуство изисква цялата концентрация в този миг. И много варианти, май би, в цирк има много дисциплини. И с мене това е тази ключ с тези хора, с енергия, спием which group they are in, или ако има трудно в училище. Go in English, it's easier for you. Get out and sleep for us. So, there's so many disciplines. So, whoever we are, like if we are the child from the perfect family, or we are the child from the social center, or if we are someone sitting може би Гел да започне, че ще загубим вече връзката. И аз така мисля. Значи, всъщност цирка е едно богато пространство с много дисциплини, това казва Галина. И всъщност хората, които имат нужда от подкрепа, могат да го намерят, да я намерят тази подкрепа. Едно от най-важните неща в цирка е това, че всъщност социалният цирк учи хората, им представя формата, че не съществува грешката, което означава, че топката дори да бъде изпусната долу, това няма никакъв проблем. Ние просто може да я дигнем. Значи, това пространство в момента, този начин на общуване е доста различен от традицията, която идва, че трябва нещо да се направи, то да е страшно. Съвременният цирк всъщност отрича това настроение, че нещо на манежа е страшно и ние трябва да треперим и да го преживеем, защото човека, който е на манежа, е по-подготвен от нас. Съвременният цирк е нещо по-различно. Той е свързан с това, че най-важното нещо е сигурността. Ние да се чувстваме сигурни, спокойни, както в това студио в момента. Какво искам да кажа? Когато един човек, примерно както се опитахме да се включим с нашите партньори от факултета, от това училище, където голяма част от децата, които учат там, рядко излизат от квартала. Те не знаят, че София е голям град, има много различни пространства, различни образователни формати, кина, театри и така нататък, защото живеят на една малка територия. И когато излязат, те си мислят, че другите хора по някакъв начин ги оценяват и им слагат една ниска оценка. Така и с децата и младежите, които живеят в институции. Те си мислят, че когато се изправят с другите деца, които ходят по молове, обличат се с най-новите си дрехи, купуват си най-новите неща, имат много пари и така нататък, те си мислят, че за тях не остава това нещо и че обществото по някакъв начин ги гледа като малоценни. А цирка е нещо различно. Както аз мога да се науча да жонглирам или не мога да се науча, така и ти. Ние сме равни пред топките. Аз мога ли не мога? Можеш. Стига да поискаш. Сигурен съм. Добре, жълтата или зелената? Кой ще ме учи сега? Okay. А Мишо вече върти едни много по-сложни неща. Добре, Мишо ли ще ме учи? О, да, това е бухалка. Цирк е и въобще вкъщи, това е не само за децата, това е за всички. Actually, Мехил знае много добре от тази. There is
endless of options с игра за топка, една, две, три, четири и много, there's a lot of fun with игра само за един топка. Like, and example, the first challenge for you and all exercises like... Само превежди, предизвикателството първото за мен е... Да, ето, така. Да започнем с това игра. Това е, това е началото. То, само това ли да правим? Това е, да. Okay. Така. Това не е ли много елементарно? Много е лесно, с двете ръце. Цак, цак. Е, сега, така. Втора стъпка. Така. Да пляснаме по средата. Ак. Момент. Да. Мамишо ме разсейва с червената. Трети е момент. Така. Окей. Okay. Така. Окей, okay, ти си много добре. Okay, о, благодаря. Лявата. А, така. А, ето. И друга. А, така. Окей. Okay. Момент. Два пъти. От тук ли тръгвам? Двете са сега на първия. Ай! Браво! Момент. Alright, okay. Един топка в дясна. Долява. И хубава крича дъга. Хубава елипса, да, пред елипса. Над очите. Хоп. Как така над очите? Да мине на, точно на, на, на нивото на очите. Не правете това си яйца вкъщи, правете го. В най-лошия случай с портокалче. Окей, okay, да. Последно е една комбинация с, с расета и с музикална... Аз с този пръст мога сега, да. Значи, то не мога. Добре, значи така. Сега ви сме с тясна и нагоре първият е така. А, така. Oh. А трябва ли да гледам напред? Аз гледам камерата. После ви сме до лявата и... Още една, така, yeah, долявам. Йей, браво! Миша, има ли една чаленс? Миша, как съм? Преследи ли моя напредък в цирковото изкуство? Не, с топки. С жонглёрски топки. Но не, я не гледам топка. Да. Оха. Моите е малко по-остро от твоите, не си... А, трябва да натисна. Ето. Така. Ето. И моята опита на леко движение, да припадат топката. Чувствам се като в Африка. Когато ходих, аз съм била на мисия в Африка и всички тъмнокожи афроамериканките си носят големите тежести, оттам идва страшно красивата им стойка и врат. Обаче тук имаха едни панички, Мишо. Да знаеш, имат едно поставче и върху него. Падна. Така, сега... Ние сме има една competition в тренировка. Да. И всички слягаме топка нагоре и последен стана е winner. Аха, т.е. ние... And, той вече... имаме тази с... like to spin around или to кликни. Аха. Топка. Or to balance. Ти си много добра. And for this, it's like... Look, това е само една топка. Само малко превежда и лекичка, моля те, да? Това е просто една топка. То всичко стана ясно, да. Да, аз така мисля. Ето сега Мишо тръгна да обикаля апартамента си с топка на глава. Очаква ли се аз да клекна или нещо друго да направя? Добре, за камерата ставам. Браво. Така. Мисля, че издържах около 5 секунди, но за първи опит може ли вече да водя без топка на главата и държите? Добре. А с другото как се справих? Бях ли горе-долу? Еми, това е за една топка. А сега, да. Вие сме има две и статираме с... разпием как е координация с 3D, с жонглиране на 3 топки. Много, много хора искам таретно с 3 топки. Път е във всички вкъщи. Вие сме не само жонглираме, вие сме also, правим фитнес и хубава комбинация с танцови и комбинирам тази танцови и музика с жонглиране или фитнес. Тоест, ако хората искат да се включат във вашето училище от къщи, в цирка от къщи, трябва да имат зум. Трябва да имат зум. каква желязна физиономия просто. Много добре го правиш. Добре, винаги ли от децата или пуска понякога и възрастните хора? Да, искат? Пускаме и възрастни хора, всъщност хора, които искат да се раздвижват. Една от основните ни идеи е да представим, че компютъра не е само за работа и гледане на филми и на други работи, а и за спорт. Това е един много добър формат човек да се движи пред компютъра си. Трябва му един квадратен метър или два, зависи от
кои упражнения си избира. И всъщност, освен тези упражнения, които каним вашите зрители от 7 часа всеки ден, това нещо да се случва. 7 часа всеки ден? Да, може да се да, без понеделник. И всъщност, освен това, ние записахме един сериал «Цир вкъщи», това са първите филмчета, в които Галина води нашите часове и всеки може да ги гледа, те са напълно свободни и по този начин да се придобиват нови умения. А как действа социалният цирк? Защото това, което започнахте, нали, първо и Мишо каза, че сте били в група с хора с зависимости в Централния Софийски затвор. Вие сякаш търсите хора, които са различни, които по някаква причина... Не само. Социален цирк е една метод с социалният цирк е метод, давай. Yes, the youth. С младите хора. Младите хора to come together. Значи това е всъщност основата на цирка е младите хора да бъдат заедно и по този начин да се изграждат, освен физически и спортни умения, да се изграждат всъщност и комуникационни умения. Хората да се виждат в една защитена територия. Цирковата територия е една защитена територия, защото там всичко е всъщност позволено. И всъщност по този начин, когато хората се опознават и разбират, че имат право да се изразяват, има много буйни хора, има хора, които просто се чувстват не особено добре, защото не им позволява да се изразяват, защото те имат повече енергия, от други хора. И цирка позволява всъщност тази енергия да се покаже, да се изрази. И тогава хората са много щастливи. Това е целта. Because there are so many disciplines, it attracts so many different people where, as an example, if we speak about football or ballet, it's very specific. It's for specific, you need to have this wish as a small child to go to ballet and to take the whole 10 years in ballet school. It's not for everyone, right? And the same with football, but the circus gives you so many disciplines. So in that place, all different kind of people, all different kind of ages are meeting, and no matter of skin color, or your abilities, actually everyone finds them own place and them own spot there. And това this е is a place that Sofia really needs. Това е цирка, който всъщност представя изключително различни видове възможности хората да са заедно, да тренират заедно и всъщност Sofia има нужда от такова място. Да, Мишо не престава всъщност да жонглира вкъщи и да показва всякакви интересни неща. Нека на финала да поговорим за Мини Арт Фест, за тази инициатива ваша. Точно с удоволствие бих отговорил, но бих искал да кажа на нашите зрители, че всъщност тази инициатива, тези проекти достигат до хората и те са напълно безплатни, защото имаме така солидни институции зад гърба си. И в началото на тази година, на тази COVID година, ние трансформирахме нашите проекти, които са предназначени за хора на място. Бяхме организирали възможности за трениране на място. А тази дигитална трансформация стана благодарение на програма Европа на Столична община и изключително много така сме благодарни и за сътрудничеството на посолството на Франция в България, които също ни подкрепиха да продължим напред, да покажем този цирк вкъщи. Продължавайте, моля ви, продължавайте. Аз съм вече запалена. Искам да се включа наистина в 7 часа и да продължа това, което наистина се оказа много забавно. Да. И така, Мини Арт Феста, само да поговорим за това. Да, Мини Арт Фест празнува своята 10 годишнина тази година. Направихме изключителен фестивал с изключителна селекция. Представихме за първи път фестивал в цирковата тента на цирк Иванов и всъщност се получи едно нещо, за което така мечтаехме. Поканихме световни имена на съвременния цирк. Златната мравка отиде в Париж, защото я присъдихме на представлението Instable, което е едно от топ представленията във Франция за миналата година. Всъщност се получи тази атмосфера, за която само преди можехме си мечтаеме като граждани на този град. Какво предстои от тук нататък за Галина и за Гео? Вие сте много креативна двойка, много сте щури. Ти си невероятна на Unicycle. Ние ще го покажем във видео на нашите зрители. Наистина си шампион, изключителна си. От тук нататък, на къде гледате?
Защото към... той се гледа в топките. Той, той за момента топките, не, не губи концентрация. Да. Тук имаме тази година, продължаваме с създаването на представлението на Галина. Това е едно представление, което се казва «Кой съм аз?» и е цирков, съвременен цирков формат, който ще реализираме през 2021 година. Едно представление, което е автобиографично за нея. Режисьор на представлението е Александър Мануилов, а музиката ще бъде написана от Иван Шопов. Той е велик. Иван Шопов е много добър. Добър избор. Да. Той взе Златната мравка 2015 година, между другото. Да, всъщност този проект ще ни, ще така ни, ни, ни казва, ни, ни мотивира да мислим за, за това как съвременният цирк се развива в България и колко е необходим. И съвсем скоро ние правим една голяма стъпка и сега сме в това, това формат да, да ви поканим не само през монитора, а да ви поканим на живо в, в нашия социален център, който ще реализираме през следващата година. Така че децата да идват на тренировки. Поканете ни. Каним. Ние сме единствената здравна телевизия в България, а пък здравето е и психическо, и физическо, здравето отношения. И когато говорим за семействата, за които предаваме събота и неделя сутрин, ако ние нямаме едно добро психическо здраве, ни хубави отношения, едни активности, които правим заедно, ще ни бъде много по-трудно. Точно така. Така че ние като, вие като ни поканите, ние ще дойдем. I would like to say also here in the end how for a lot of people, including myself, but I also teach a lot of people in Denmark and also in other places around the world. I don't know if you should. Да, всъщност тя иска да каже нещо на базата на нейния опит като учител, като преподавател. I see a lot не само в България, а на много места по света. I see a lot of people transform into in this topic of whether you need a space just to take your own concentration or if you have been down in school in example mathematics the juggling has helped. Тя всъщност вижда тази трансформация на много хора, които отиват на място, където това нещо се случва не само в рамките на една дисциплина. Yeah, like how the juggling example it can actually support the students in the mathematics, how the innovative way that the circus disciplines nowadays in 2020 is set up, it's much more free and it's so easy to enter no matter your size. So this is really for anyone. Like we have students who suddenly they don't care about their body. Like maybe they are the person in the class who is a little bit chubby compared to others, but they don't care because they still start to recognize that there is much more and they benefit. And it's not so much about the outside, but that they benefit from example being physical active. Yeah. Значи става дума за това, че всъщност цирка подкрепя много хора, които имат нужда от това. Хора, които всъщност не са очаквали, че могат да се представят по-добре по математика, жонглирането помага. Хора, които са с наднормено тегло всъщност, занимавайки се с цирк, могат да постигнат много добри резултати и то не само физически, а и най-вече психически. Сигурна съм в това. Жадна съм да видя видеото в басейна пред дома, от който си била осиновена. И разбира се, всичко, което правите, ти сега какво правиш? Каква е там метла на главата? Какво е това? Това е балансиран камера. Ага, да, той е слой. А статив, аз дръжа да кажа, че е взел метлата. Здрасти! Ти беше едно прекрасно представление през цялото време, Михаил. Много съм ти задължена за шоуто. Наистина оценявам това, което направи. Благодаря ти много. Благодаря на вас, Галя, Гео, прекрасни сте и ще продължаваме да си сътрудничим. С удоволствие. Thank you very much.